Машини, много ми е драго. Добър вечер и добре дошли в поредното видео в моя канал. Днес се пожелавам на Далас да бият. Знаете, че съм голям фен на NBA. Но, мислех да записам едни хардуерни новини, но пък сутринта получих едно запитване в моята фейсбук страница от Траян. Поздрави за него. И той обзето ми каза: Дон Брутаре, ти си като мастъра на хардуера. Тук съм си харесал един билд в бяло. Имам 3000 лева. Пращам ти го, дай едно мнение. Погледна го аз, ще ви го покажа и на вас. И му викам: Траянски, искаш ли да го оптимизираме? Искаш ли да го направим за макс? Той вика: да, човече, аз имам 3000 лева. Знам промокод в сайта на Gplay, знам за какво става дума, така че някъде около 3150 лева, 3200 някъде съм готов да дам. Викам: добре, човече, няма никакви проблеми. Какви изисквания имаш? Каза: харесвам много бяло, искам билда да е бял и харесвам много NZXT. И искам, ако може, нали, да го направим с NZXT. Така че това бяха неговите изисквания. Много често получавам такива запитвания, къде във Facebook, Instagram, Discord и така нататък, по имейла, също в сайта на Gplay. И винаги моята идея е да се оптимизира максимално бюджета. Каква е идеята? Пак казвал съм го, пак ще го кажа и пак ще го казвам. В България компютъра е емоционална покупка. Още повече пък такава машина за около 3000 лева. Този човек с тази машина идните 3-4-5 години иска да цъка както трябва. Грехота е за едни и същи пари, както ще разберете, той да бъде лишен от FPS. Затова много се радвам, че когато влизат поръчки през сайта, моя колега Радо и разбира се Петко, които обзето съветват хората, нали, винаги гледат максимално да се постигне именно този FPS. Минаваме към екрана. Ето това е конфигурацията, която ми прати Траян. 980 Pro 1 TB, G-Skill 2x16, NZXT в черно, тъй като не беше успял да намери бял вариант, BenQ монитора, Dark Project клавиатурата Fuji, Logitech слушалки, бъндъл 5700 HX и B550, T120, NZXT H-Flow, която е 300 лева, т.е. 10% от целия бюджет, и Eagle i серията е на гигабайт. Тоест, обзето билда му стъпва на идеята за 5700 HX с 4060. Веднага го видях това нещо, както ви казах, тук трябва да си пипнат нещата. Какво аз пипнах на база неговите изисквания? Веднага ви показвам. Процесора веднага стана 5700 HX 3D със същото дъно B550 Pro 4. По този начин ние сме с около 100 лева над 5700 с B550, но имаме и много голяма разлика в FPS. Обърнете внимание, че той си избира BenQ X240, той гони максимум FPS за Full HD. Рампамета слагам Fury Beast White на 199 лева, защото е едно към едно като G-Skill, като тайминги, а ние искаме в крайна сметка гоним бюджета. Тоест, като сме инвестирали малко повече пари за процесор и дъно, т.е. за процесор основното, дъното е също, а процесор и видеокарта на основните, гледаме другите неща да ги оптимизираме. Реално той взема същата RAM. Просто на Kingston, не е на G-Skill. Тук натискаме на Asus A21 Plus бъндъла. Ето тук пише, че това е бъндъл само с захранване, където имаме 4 вентилатора, темперирано стъкло, бъндъл с 750-80 плюс Gold захранване и като цяло една много кутия, която вече няколко пъти правихме там билдове, за 420 лева. Обърнете внимание, а той има тук 239 и 298, т.е. ние тук сме на 530 лева. Което няма как 530 лева от 3116 да даде за кутия и за захранване. От тук нататък монитор е същия, само искам да ви намигна, този монитор от понеделник ни стартира левел промото и ще бъде на цена 299. А това е наистина
време за реакция MPRT 1 милисекунда, Grade to Grade 4 милисекунди, Flat, VA, DCM минус е, че стойката че не се дига нагоре-надолу, с тревол клонки за хората, които обичат да, защото от монитор изобщо много хубав модел. Знаете го, той беше и на промоция през Q4, както и да е. Тоест, от тук продължаваме на G435, това, което иска, клавиатурата, която иска. Сега, той избира 980 Pro 1 терабайт. Аз стъпвам на модела, сега това е модел вече, който е от доста време. 7000 на 5000 реално 980 Pro. Аз стъпвам на варианта с G70 Pro, ще ви кажа, защото това е най-новия диск с графен отгоре на Team Group. Едно много, много добро дисче. Скорост на четене и писане до 7405. Колегите не са написали живот на Read и Write. Най-вероятно Team Group не са го дали. Абсолютно съвместимо и с PlayStation 5. Но това е реално наистина нещо много ново и смислено от страна на Team Group, като реално ти спестяваш, нека така да го кажем, едни 25 лева. Но тук 25 лева и от ръмта, реално ти си на 50 лева. Повярвай ми, едно към едно са тук в този клас дисковете. Вече са едно към едно. Водното е T120, което иска той, и видеокартата ни е RTX 4060 Eagle, или реално ние сме му дали с 5700 X3D вариант. За всичко друго му е едно към едно, с леки козметични промени. Обърнете внимание, и сме 60 лева под неговата цена. А процесора е 5700 X3D, който към момента струва 385, струва 100 лева над цената. Обаче, аз исках да му направя още един билд. Исках да оптимизирам, защото тук сме на 3063 и той ще има промокод за отстъпка, ще падне едни 170-180 лева надолу. Т.е. 160 лева надолу. И ще бъде под това. Аз исках да натисна. Исках да вземе още макса. Какво правим? Ето го моето предложение към Материан, което аз му казах, че тук си давам моето мнение. 5700 X3D. Pro 4. Kingston Fury Beast. Бъндъла е ясен. Монитор е негов. G435. Dark Project. Team Group. 4060 Ti, дами и господа, на Asus. И фризер A36, охладителя на Arctic. Знаете най-новото нещо от Arctic. 3269. Реално аз съм с 140 лева отгоре. Но му викам, виж човек, ако ги имаш парите, нали, дай ги и другото си го разсрочи на 6 месеца. В момента имаме TBI промоция, 6 месеца 0% лихва, 200 лева. За 6 месеца нищо не. Разбирате ли? Нищо не. Просто то просто е, как да ви кажа, то е 40 лева на месец, че и надолу. 30, 35. Ето това са тия тънки. Защото, обърнете внимание, ние тръгваме от 300 на 5700 хикс с 4060 и стигаме до 5700 хикс 3D с 4060 Ti. Ние го бутаме нагоре 20% в FPS. 20%. Зависи от игрите, някъде може да е малко повече, някъде може да е малко по-малко, зависи реално с 5700 хикс 3D специално процесора. Ето това е оптимизацията. И разбира се, му казах, че ако иска тази кутия Asus A20 на Plus White, винаги можем да сложим H5 Flow, която е също един така доста удобен вариант с два вентилатора, един на долния панел и един на задния панел. Сега те могат да отидат и отпред. Това вече са някакви козметични неща. Защото е хубаво да има поток на въздух. Но просто това е оптимизацията. Много ми стана кеф. Траянския каза, Евала Ванка, ето затова ти правиш конфигурация от времето на Тодор Живков. Никакъв добър базик, не съм чак толкова стар, нали? Други хора са на това, но много ми стана кеф. Това
това е красотата на хардуер. Заради това правим тези PC GPLA Assembling на моят стрим. Заради това знаете, че ще има, вече минаха 2 квалификации, ще има още 2, ще правим финали юни месец. Това е красотата на хардуера, че можеш за същата сума да имаш повече FPS или за по-малка сума да имаш същия FPS. Това са нещата. Много си скефих. Дайте вашето мнение. Вие как бихте оптимизирали вашата машина? Ако вие се готвите пък да направите машина от сайта на GPLay, спокойно може долу да имате линк с така вашата конфигурация и ако имам повече линка, мога и да направя едно видео пък изцяло с оптимизация. Не знам, на мен ми звучи много яко. Така не, че ви благодаря. Желая една много, много хубава вечер. Чао!